Поздрав на Иисус, наказателят. Аман, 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 аман. Лейли, лейли, лейли. Иисус наказателят. Катара Баро, Хаджи Димитрова Пенела. На най-курвари по принцип, отдача ако се наложи. Банкаматя направо камерен туменге, богатар душмани. Макирен бутлай фора, те намарав тумен, капагав тумаро шеро. Мали гармина Исус, отново му върви. Каперав тумен пенела, о наказатели. Как е с тебе, ма пукамо, как е с тебе, биячи. Само на лайфове се каните. Километри далече, правите се, че ги няма. Пред мен майко бе кушер, соманге мени пера. Sosan kenamange somamga Karikas tarči darav ste vidija Da ляvom la дясно чанка на каперама Шматките се лаят А кервара си върви Мишки чвенела О Исус Където му